Кадорина и Катрин Вачева. Добро утро. Добро утро. Видяхте видеото, доста страшни неща чухме. Трябва да поздравя вашите редактори. Доста информативно, малко концентрирано от към страшната страна, но така или иначе има, това са факти, които са световно известни вече и не е зле за вашите зрители да кажем истината за ботокса. Аз искам да обявя, че не съм против ботокса, защото моите пациенти непрекъснато ви казват, вие не обичате ботокса. Не, това е едно изключително голямо откритие на 20-ти, края на 20-ти, началото на 21 век. Влизането му в медицината по принцип, някъде 89-та година, като се използва за първи път срещу кривогледство, страбизъм. По много други поводи в медицината е регистриран. Прилага се при детски церебрални парези, когато има мускул, който по някакъв начин затруднява движението. Изобщо много повод. В естетичната медицина влиза 1991 година, като фирмата, която го регистрира, го нарича ботокс, ботулиновия токсин, и от тогава се идентифицира ботулиновия токсин с ботокс. Като всяка отрова, която се използва в медицината, защото в медицината се използват много отровни растения от време оно, но в малка доза и на правилното място, то е добре. Проблема е, че това се комерциализира, че навлезе в света в уникално големи размери и започна да се прилага извън регистрираните места в много големи дози. И оттам се случва. Аз лично съм имала проблем не веднъж, не от моя пациентка, пациент, който търси помощ в нашата клиника, от това, че се е направено голямо количество ботокс, получава се менингоподобен синдром с световъртеж. Да, ще продължим. Катрин е тук при нас. Тя всъщност е имала проблем с ботокса. Ти ми каза, разкажи на доктор Кадорина. Първо искам да кажа честит празник на всички българи. 3 март. Моя проблем беше, аз от 3 години ползвам ботокс. Слагам единствено в челото, защото имам мимически бръчки. От колко годишна започна да го правиш това? От 3 години. На колко? В смисъл, на колко години е нормално да се започне с това? Само с 2 думи да кажем. Това е голяма тема в медицината в момента и някои го прилагат много рано и имаше огромен скандал в Щатите по този повод, защото много майки бяха възложени на дъщерите си в тинейджърска възраст, защото теориите са две. Едното е, че трябва да се блокира мускула преди да се образува бръчката. Бръчката, да. А другата теория е, че е много рано това, защото това се прави през 6 месеца и следва голямо натрупване на този токсин в организма, изработват се антитела и така нататък. Аз лично съм привърженик на тезата, че ботулиновия токсин може да се слага в по-късна възраст. Т.е. когато конкретно години? Над 30, между 30 и 40 години, защото пък след 50 пак е проблем, защото тогава няма добър ефект и задълбочава бръчката. Може ли един въпрос и аз да задам, като говорим за възраст? Кои са зоните, където не бива никога пациент да допуска да му се слага ботокс? Това е точно темата. Това е скандала на миналата. Аз разбрах историята на Катрин. Почнахте да говорите с нея. Беше ми интересно какво се случва. Само обясни ми, ти вероятно доста млада си сложила, защото разбрахме, че... Сега съм на 28, на 25. Сложих за първи път. Къде? Само единствено... Явно си имал много мимически бръчки. Не, единствените бръчки, които не си харесвам, те не че са някакъв голям проблем, тъй като работата, с която се занимавам, снимките, предавания, всеки човек прави някакви жестове, дали от радост, дали гримаси, жестикулиране и каквото и да било. А не смяташ ли, че това е нормално всеки човек да прави? То е нормално, но на мен специално не ми харесва, когато, примерно, трябва на дадена снимка с фотошоп да ми се изтрият дадени бръчки, които са се появили от някаква гримаса, която съм направила. Когато за първи път отидох да се консултирам за тази терапия, самата лекарка ми обясни, че тя специално инжектира своята дъщеря от 18 годишна, блокира мускулите, за да не се развиват тези бръчки в последствие, в годините. И аз сега не знам дали е било тип реклама, за да се съглася да се подложа. От 18 годишна. От 18 годишна.
Но в интерес на истината, отколкото по-рано започнеш да слагаш ботокс, поне така съм се интересувала, толкова по-бързо този мускул започва да не прави тази гримаса, която правиш, нали, за да се бръчкаш. Но пък се натрупват токсини, както чухме. Така е. При мен ефекта първоначално е по-малък, до 4 месеца се изпълваш, след това до 6. В момента при мен опълването на челото е 8 месеца. Слагам го, даже не ти каза, че си имала проблем. Това, което ми разказа преди малко, беше, че всъщност те сте го направили като пирамида. Точно така. Тя може да обясни лекарката. Лекарката може да обясни фактически как се слага и какъв е процес. Дали се слага на прави линии, дали се слага обратната страна. Но при мен беше следното. Аз фактически само при една и съща лекарка ми се прави тази процедура. Имаше момент, в който тя не беше в България и се подложих при друга. Просто трябваше да се изпъна, както се казва. Добре, можеш ли да изброи... Да, извинявай да така, винаги са ми слагали ботокс в легнало положение. Не знам дали това е правилният вариант. Този път, за първи път ми сложиха ботокс в изправено положение. Аз съм чела само, че вертикално се поставя, че трябва да се седна. И когато започна да ми слага ботокса, имаше едно огледало срещу мен, видях, че не ми се слага на прави линии, както по принцип ми се слага от 3 години, а ми се направи една пирамида. Лекарката ми обясни, че по този начин се слага. Точно се рисува се пирамида, да. И фактически тя ме изкриви и ми направи бръчки от страни, които аз нямам. Хубавото беше, че ботокса се оказа фалшив. Колкото е странно да звучи, добре, че нямам някакви други. Преди да преминем към фалшивия ботокс, искам да те попитам дали може да ми кажеш всичко, което си правил на лицето, или не искаш да го казваш? Не, няма. Интервенции. Стигна ли времето? Вито, благодаря ти. Мил. В устните си сложила, например. Да, силиконово олио. Олио? Силиконово. Това не е ли отровно? Ето, първи шок. Не мисля, че е отровно. Но със сигурност също е пипан, нали? Просто е пипнат поради друг случай, друг инцидент. Да. Затова по-късно. Да, той се наложи да бъде правен и абсолютно нищо друго. А тук с коли? Не. Изписали се какви ли не неща, нямам правени. Аз не сме ги чели, просто за лицето говорим. За по-надолу ще питате ли или слушате? Това е видимо. Не, сега продължаваме всъщност с фалшивия ботокс. Може ли така да го... Да, китайски, американски, поне аз, колкото съм се интересувала. Предполагам, доктор Кадурина има доста по-добре информирана по въпроса. Сега, проблема в България е грандиозен. И именно от тук ето, аз харесвам това хубаво момиче, което смята, че иска нещо да промени в себе си. Проблема е в лекарите, при които ходите, защото те са длъжни да ви дадат информирано съгласие и да залепят стикера на този ботокс на един лист, за да може да знаете вие точно какво ви е сложено и този фалшив ботокс, каква е партидата, защото имаше точно с китайски ботокс и грандиозен скандал в Щатите. 230 лекари бяха осъдени за използването на такъв фалшив ботокс, който е много евтин. Значи, ти си го купуваш за 20 лева и го правиш за 500. Какво може да причини този ботокс? Причинява, първо, няма контрол върху дозата. Това е много важно. А както казвате вие, въпрос на техника е дали ще се сложи равно, дали... Въпрос е лекаря, който слага. Първо трябва да е лекар. И второ трябва да знае къде е мускула, защото ако това нещо се разтече, в такъв смисъл пенетрира или дифузира... Става пирамида, както чухме. Отива в друг мускул, който ние не искаме да блокираме. И този мускул се парализира и се получава, при вас се е получил така наречения мефистолук, при който вежите се дигат нагоре. Гледате като дявол. И да, и става мефистол. А вие казвате, че всъщност ботокс трябва да се поставя само тук в тези зони. Ботокс е регистриран в световен мащаб. И това е другия голям скандал, който беше миналата година. Фирмата, която е регистрирала ботокса, заплати 600 милиона за това, че рекламира ботокса, го предлага в други, освен регистрираните точки. Единствените регистрирани точки за ботокс в световен мащаб, за ботулиновия токсин, независимо от фирмите, са само 5 точки на челото. И в момента всички обучения, аз се връщам миналата седмица от голям такъв конгрес по естетична медицина, всички фирми, които представят ботокс, показват тези 5 точки как се водят и другото е с рисунка, може и тук, ако вие сте съгласни
и ако пациента ви е съгласен. А къде другаде по лицето по принцип се слага и не трябва? Абсолютно навсякъде, включително и по цялата шия, където се предизвика. Значи, представете си, сутрин пациента не може да си вдигне главата. Тоест, събуждате се, не може да станете, защото ви е парализирано. Дори по ръцете. Мускулатурата по ръцете на бюста. Като сяка. Да. Това много стриктно трябва да се прецени, да се обсъди с пациента, да бъде информиран, да се каже какво се очаква. Трябва да се знае какви странични действия. Обяснете какви са всъщност последствията. Последствията са като при всяко предозиране на една отрова. В смисъл, развива се ботулизъм. Когато симптомите са до степен, значи може, първо има обща мускулна слабост, силен световъртеж, говоря за общите симптоми. Това не е страшно, обаче страшното спиране на дишането, което всъщност ботулизма, едно време войниците, той така се е наричала отрова на наденичките и войниците са умирали по цели групи, които са яли заразени, т.е. храни, в които се е развил ботулиновия токсин. Той обича консерви, анаеробни места, където няма кислород. Тоест може да се стигне до заплаха за живота реално. Не заплаха, напълно е възможно. Проблема е също при предозирането. Освен от фалшивия ботокс, който в България... Да, има ли лимит? Може да си слагаш ботокс няколко години. Да, има лимит, но той е лимит първо при еднократно слагане. Тоест не може да се сложи наведнъж определено количество единици, единиците са в зависимост от препарата. Така че аз не мога сега да кажа толкова е лимит. При всеки индивидуално, доколкото знам. Да, плюс това е индивидуално. През годините колко пъти, в продължение на колко години на 6 месеца можем да си слагаме Няма такава горна граница в медицината сложена до сега, но така или иначе във времето... Може да питаме Мадона, тя ще ни каже доста добре. Да, между другото, аз слушах лекция на пластичния хирург на Мадона, на един от нашите конгреси в Монте-Карло, който лекцията му беше How to treat celebrities, как да третираме известните личности. Неговата идея е точно обратна на това, което вие казвате. Не бива човек, който има експресия по телевизията, който се снима, да го лишаваме от неговата характерност. Той ще трябва да бъде... мимики, да. От неговите мимики. И тенденцията в момента... Да, тенденцията в момента е към умекотяване на бръчката, но не нейното заличаване. Но това, което аз бих искала да отида към вашите зрители и към пациентите, потенциални на моите колеги, задължително винаги искайте този стикер. Защото скандала с имплантантите изникна от това, че в България, той изникна не по наша причина, но в България от тези 3000, аз съм убедена, че повече от 1500 не знаят точно, че на тях са сложени тези, защото нямат никакъв документ. Ти не се ли страхуваш, че може да си една от тези жени? Какво те кара да... За силикона ли говориш специално? За ботокса, за всичко, което си... Не те ли е страх да си слагаш? Аз си взела силиконовото олио, питам, мисля, че е забранено. Силиконовото олио в България ли са ти го слагали? Да, в България. Защото тук е забранено. Силиконовото олио, не искам да звучи, да ви притесня, но е един голям проблем, тъй като той никога не се резорбира. И освен това, организма го приема като чужда информация и почва да изработва клетки срещу него, за да го изяде и да го махне. За разлика от хиалуроновата киселина, която той приема като своя и успява да резорбира и затова се слага отново и отново. Тук може да има проблем. Пожелавам ви да няма. Много добре наплашихме Катрин, тя ще се разпадне според всички тия проблеми. Всичко ще го капа. Надявам се да не е, но това са рискови неща и ние хората просто трябва да ги знаят. Аз мисля, че българинът е недостатъчно информиран в тази посока. Комерс се залива от всякъде излиза, от всякакви салони, къде е правомерно. Яна, само ще ти кажа, че повечето момичета, проблема им е, че наистина не се консултират и не четат достатъчно, а се консултират от приятелки. Виждат на някой лицето или пък бюста, харесва и питат къде си го направи, искам и аз там. А не четат предварително кой лекар е добър. Ето, ти прочела ли си за силиконовото олио, което казва, че е вредно? Много и съм се консултирала с доста лекари преди да си сложи да си направя каквото и да било. Добре, мен би ли ме посъветвала да си сложа от това олио, което
разбрахме, че... близо 5 години вече нямам никакви проблеми. Виждала съм хиалурон, който е сложен в устни и устните изглеждат наистина грозни, изглеждат на буци, изглеждат на балончета, а от това силиконово олио съм виждала процедури, които нямат никакъв проблем и наистина изглежда естествено. То не е на 100%, но разбира се, че не е на 100%. При хиалуроновата киселина също има много голям проблем. Защо го правиш? Не си в тези корекции. Това е много странен въпрос. Защо го правиш? Защо си слагаш силикон? Ти защо си бодисваш косата? Защо си слагаш лак на ногтите? Едно така си се родил. По-различно малко. Не е по-различно. Аз искам да попитам, така ли е, че ние явно започнахме някаква поредица за бомбите с часовников механизъм, които сами поставяме в телата си. Вече коментирахме имплантите. Сега говорим за ботокса. Доцентка, дори има ли вероятност, доколкото разбирам, след като се постави ботокс на 6 месеца, трябва отново да се активизира. Интересуваме, може ли поставям преди 10 години ботокс или преди 5 години ботокс да даде някакви лоши ефекти? Тоест, жени, които някога си слагали, може ли в опасност ли са? И са прекъснали слагането тогава? Ако са прекъснали и не са слагали, има значение дозата и количеството, времето, в което е слагано. Ако 10 години се слага ботокс, първо се изработват много често. Аз говоря в момента не за 100% истини, нали? А за проценти на различни странични действия. Тоест се изработват антитела. Проблема при изработването на антитела първи е, че спира да действа ботокс. И второ, че когато има антитела в организма срещу чужди клетки, те много често се настройват срещу свои клетки и се започват отключването на автоимунни болести. Това има единични съобщения в литературата, тъй като ботокса все още не е дълго време на пазар. 20 години е регистриран, но последните 10 години е големия бум. Мисълта ми е, че във времето ще излезе истината. В медицината е така. Благодаря ви много за това гостуване. Искрено се надявам, че сме били полезни на нашите зрителки. Сега останете с кратката пауза по Нова телевизия. Ще се видим съвсем след малко.